Въпросът ми е следния, понеже един кмет трябва да е информиран. Кажете ми номерата на автобусните линии, които ходят, да речем, до Яна Ботурец и Негушево. Би трябвало да ги знаете. 20 номера. Единия, другите не ги знам. Не съм дължен да знам всички номера в разписанието. А, само че не ви направи впечатление, че Негушево дори не е в София град. Да, не. Негушево, уважаеми, е в община Горна Малина. А тя дори не е гранична. Имам чувството, че щях да спечеля, ама не ме питате. А между тях е един Пелин. Много остроумно. И е много интересно, като тръгнат кандидати за кметове. Да. Абе, научете картата на София, вижте кои са селата поне в София. Много остроумно, но... Това е елементарно. Опита... Говорим за автобуси, снимаме автобуси. Да, да. Ги снимате, возете се.